Hater com ação da hate. Ó, peraí, põe na pausa, né? Luta hater. Tu vai engatar. Tá. Chega aqui, meu. Não, vem, te amo, esse gradão, tu não. São quatro protejados, PlayStation Plus no Cigar, pus na demo oficial nos. Da. Oficial nos assiste que cor. E tá se grá com Nias Nighter, ele é com Instagram, não tem se. Da, que tu der. Tu vai Race Evil 7. Ah, deixa eu só pôr câmera, tá? Tu não acha que ocupa desse tu alto, é? Tá ligado, se eu acho. Com os pais, tu se torna. Mas tu, Assam Gedo, Samu, na tchau, tu, na. No thanks. Clipa. Wow. As ilhas já se usaram. Ei, meus doutor. As pus na gigata da igreja malco, no. Juana me chupé, posto que tu vidях na tchauto na igreja. Juana me chupé, tu vês cor na palmrech. E. Затова изгледах само началото на No Thanks клипа за Evilcraft демото. Но да, това е демо, ако някой още не е разбрал. И извинете ме, ако не ме чуете за, заради тая музика. А, options, да. Не, искам да намаля тая музика. Много е гадна. Просто вие, ако я играете, не, няма да можете да играете. Ти верно ли всичко това намаля по-равно? Ай, милко. Така, ние искаме да викаме като луди. Така, добре, добре. Я останах ли? Аха, добре. Между другото, излезе вече първата, нали, аз пък първата. Излезе пълната версия на Resident Evil 7. Стартираме играта, момчета и момичета. О, за какво толкова е реална? Страх ме. Уау, погледайте колко е реална, човек. Това. Уау. Не, плиз, моля се, не. Не искам сега, защото. Но, много е страшна тази игра. Не. Поне да бях с ня. И защо по дяволите играя вечерта? Кажете ми, кой нормален човек? Добре, пак звука е толкова силен, не? О, не. Той е. Но. Какво? What? Това ще намаля всичкото едно. И. Добре. Не, това е много гано. Добре. Просто. Нека да си поемем дълбоко дъх
положим на пре. Доколкото знам, в тези игри би трябвало всичко трябва да се доближиме близо. Тогава. Не, шумът е твърде силен. Не. Просто, ако ме чувате, ще намаля звука. Така, намалихме звука на хейдфона. Надявам се да ме чувате. Но това... Оле, шит бе, не това. Е, значи, защо? Боли ме главата да играя тази игра. Шубеме. No thanks, как така не получи някакъв удар от тази игра, право не знам. Не, че те хейте нещо. What? Вей, това дори е с GoPro камера. What? Ali шубеме! Добре, се изясним. Сега ме боли главата хубава. Добре, утре поне се опитам. Ще снимам на тази игра. Само че по светло време да ме е слънчево. Защото сега е тъмно и съм само вкъщи. Ако искате да продължа поредицата, просто... И аз пък поредица. Ако искате да продължа епизода в следващ клип утре, напишете в коментарите и дайте палец нагоре. Това е супер, дупер, мупер, гадното. Тук е инвентар. Да. Нещо друго. От тъч пада прави. Тъч пада нещо. Не. Добре, хора. Просто като седя дори и на едно място. Ме ще бе. Разбирате, хора. Разбирате ли колко е страшна тази игра? И се извинявам ако... Да, тък му се изтегли Trackmania Turbo и му е на нея да снимам. Така че, както ви казах, ако искате да продължа епизода утре, напишете в коментарите. Добре, после ще говоря така нормално. Напишете в коментарите дали искате да продължа. И дайте лайк. И палец нагоре. Добре. Пичуйки. И пичуй. Надявам се да не съм ви разочаровал заради моето шубе. Наистина много съжалявам, но просто ме боли главата. Наистина, наистина. Това е в повече, а и на PlayStation 4. Графиките са на утра. А!
Това изкушение лехо очаквам коментар, така че аре ча а уа. Cali, I need a vacay. I got my linen and my valleys. Fresh head to toe, beach house up in the valley. About to tear the club up, VIP you in the alley. Waiting just to get in, me I'm just living. All these pretty women, by tonight I be swimming in them. Yes, I need her, vision is a blur. She hotter than wearing a fur in the summer word. Look, this just occurred. She looking at me like she want me, so I am hers. I'm all about that action like a verb. I'm here for 24 hours, baby. Please make it work. One word.